тук на кава. Трябва да е остър. Трябва да се заглавят хубаво страните, макар че са добре отрязани с специален инструмент и малко заклащане. Ако е нормално навсякъде, напасването показва. Нали е навсякъде равномерен кръг, значи ще оплътнява добре. Тя от другата страна. Тръбата е 20 мм, 16,5 отвътре. Това е средната част грифа на кавала. Добре плътня. Сега започва разчертаването. Първо се прави, намира се една чертичка по дължината на целия кавал. Линията е хубаво да е прозрачна, или ако не е прозрачна, да е метална, нечуплива, за по-лесно пренасене по раниците. Да може да се правят кавали на път. Директно се разчертава с пергел, нещо остро. Няма нужда от фулмастри, писци за CD-та. Пробвал съм и това губи време. Първо се разчертава долната дупка. Прави се едно лекичко пробождане, за да чертичка, лекичко пробождане, се разширяваме след. Но това трябва да се забравя, че е долната дупка първо тук. Само и намираме мястото, после я очертава. Тя може да бъде само с чертичка.
И сега дупките се разширяват. Първо са свъртени. После с устукващо въртене. Това са центрове. Това са средите на дупките там. Където ще пробивам след малко. Тие неща, мисля, че не за какво се пазят в тайна. И да ви го покажа сега, не всеки от вас ще направи кавал. Защото на едните е смешно да се занимават да правят кавали. На повечето от вас. Нали, това е подигравка да правиш български музикален инструмент, който е световен. И е най- по простота на устройството е най-сложното нещо в музиката. Има най-много възможности. Теодоси Спасов поне ги е показал. И още ги показва на света. Така. Тук имам пригодена една мярка. Значи, това е муфа с изтъркано отвътре ръбче, периферия, на която съм си начертал мерки. Примерно, за да направя точно долната дупка. Това са улеснени хитринки. Майсторлък му се вика. Така, тук очертаваме един път една чертичка. И после другата чертичка да стане кръщи. И да намерим къде ще бъде дупка там. Долната дупка. При река Вала е тонът си. Не е нотата, тук се говори за тонове. Нотите са на хартия. Коя нота ще ми свириш? Аз не мога ти свира нота, аз ти свирвам тон. Така да си знаете. Така. Който иска да си прави кавал, е такъв конус. Може да си пробиваш него навсякъде и на улицата. Дупките са 8 мм, третото деление. И така, може и на ръка. Мобилност пълна. Падат малко стружки. Може да, но тази дрелка е държи вече патерата, защото е доста старичка. Не, малко няма батерия, но... Закъса. Нещо не върви с тази батерия. Голямо зареждане, умряла. Ние километра хидридни батерии, които въобще не ми пука за тях. Е така, забойните изкуства
е хубаво да ви заякват ръцете, а не да се надявате само на някаква техника. Пък тия кавали може да се правят навсякъде на улицата. Аз съм правил в Брюксел на улицата кавал. Събират се около 30 човека, дойдоха полицаите, се питат какъв е проблема. Хората си пускат пари, защото виждат нещо, как се ражда на момента. Там обичат да те гледат как майсториш. И не е лошо. Може да се направи едно ателие на витрината. Хората си гледат как стават кавали. ПВЦ, ПВЦ. Сега за дървеница, трябва си работилница. Аз мога си говоря сам, но аз ви обяснявам на вас, защото знам, че това ще го гледат и много хора и съм сигурен. Миналия ми клип не беше толкова подробен, не е в моя канал, но то вече си в моя. Сега съм в Троян и тук аз си, където иде да си носа инструментите, мога си правя тази така хубава свирка кавал. В момента изработвам до кавал с це. До ре ми фа сол ла си до. Деветата дупка е до. Нали, според тунера съм му намерил рецептата. И ги правя по точни мерки. Не е така кесим. Защото не винаги се свири сам и се свири в оркестър. Така. Дупките са готови. Без да прекъсвам, да ми кажете, че нещо става, че аз ми тук с записа. Продължаваме с резонатора. Значи имаме първо муштука, грифа и резонатора на кавала, където деветата дупка и другите четири и последната пет образуват обертоновете. Сега и нея малко трябва да заклада. Кажи, бе. Господа. Да знаете, че тия работи повече не мисля да ги крием, защото някой си крием майсторлъка. Не знам си какво. Вземаш един дървен кавал, вземаш му мерките и си правиш ПВЦ кавал. Лек да се щупи, няма проблем, материала ефтин. Става за навлизане в кавалджийското изкуство, пък после си купете от майсторите дървен кавал. Защото винаги има разлика в звука. Този кавал е по-туристически, той е за заучаване, по-евтин материал. Аз ги правя и ги продавам по 30 лева с инструкциите. Така. Като почне да пищи на шкурката, значи равномерно. Почне ли да свири шкурката, значи е равномерно. Не мисля паза тайни и да си умирам с тайните, като нашите старите майстори, дето са съсипали толкова знания, така да не ги издаваш.
кога ги издаващи хората си записват всичко в YouTube вече? Правете! Правете, творете! А не да... правите глупости. Това е... творчество. Това е работа в момента, но творческа работа. Поки! Тук се личи кое трябва с лайфа, по-тъмната част. Така си развиваш чувствата. Сега има уплътняване от другата страна. Хубаво са направят едни кръжоци и се покажа как се изработва кавал. Или поне аз да покажа как правя кавал. Сега тук ще има доста шлайфане, защото е малко накриво. Та ще спра за малко камерата.